Варо, яма ли малко? Не бе, не, снимам мрежата как вади, как се... Нищо бе, снимам. А? Няма проблеми да снимам. Какво е това, бе? Каракуда? Платик. Платика? Не бе, каракуда е това. Не. А, платика ли? Некоя белана мога да има. Викам, некоя белана мога да има. А? Те той нека с една... лада. С какво? С една лада дойдеха. Това е лада, бе. Руска. А. И я фърлиха ли? Давно беше. Кога я фърлиха? 2 часа. Път този 2 часа няма никаква риба у нея. Снимайте. Пепи, дръж. Варо, дай още да откачиме воблера първо па тия да идват да си я вадят, да няма къде.